толкова насочени с блюза, кое. И жълто. Кой си колиш? Напълно сме тексаско коне. Ще станат ли нещата? Ще станат ли нещата? Що не? Ножа страшно много не режи. Разбираш? Това вече да му ще става. Да, може да кара. Не, тя така, че Боже, я не искаш и късок там. Че никакъв не е това. Оми чакай! Чакай, не ги давай, не ги слагай в това тесна яма, тя ще слага лимон в това, не знам си кое. Окей. Те лимони са гадни. Еми. И малко не съобразихме в началото. Малко пай. Вече ми кафата. Чакай, ще аз се побета с него. Няма да лечи. Да снимам това. Ехе. Правя място в момента. Те пусти на тази година. Почти, защото последния винаги става над диагонал. Не се обяснявай. Тук трухи от на Марто лютен файл. Само геймера ни купи. То се по-крехък. Аз съм го разбирала. Как става на криво. Напълно със слънка устата. Как става? Не сега. Написам, че е много кисел. Значи да не ден. Не съм обичала, че май не сме Бача дали. ли има захар? Аз гледам без захар някакъв. Ама е хубаво да е все пак... Никой не го видя? Има нещо тук. Димитър, махай тех да е. Какво е това? Семската? След дръжки си бе. Ще не. Ако ще идеш дръжката ли? Кой знае как? С кората, нали? Някой път гледам с кората. Ама не. Някой път казвам. Трябва съм имат при това, вие едва ли сте имали. Не ги. Добре, не сте. Аз хигиенично. Ехе. Ох. Кошмар да ми се знам. Става да набучим. Чакай да цепим дърва с нож, да го сварим. Винаги си добре. Трябва да ходим съчки.